леле. Дай! Леко ти ме накариш. Дай! Дай натам. Къде натам, бе? Натам, бе! Красо, тук! Ало, държи тачи швината и състава, бе! Значи швина, бе! Ята! Дай хуски! Чакай, аз взема хуски! Ей, пак то! Да не си направиш биля! Защо сдърпаш с това, бе? Къде това? Силно няма батерия. Ще от моята радиостанция. Красал! Обърни го там и си дава тук напред излезеш! Чуле, обърни го там, дай назад към това! Да, при мене може да е. Значи сега повече няма да слушам, това те слушам. Правиш! Кои искаш да ти отреча, бе? Дай да сак излезе! Не, бе, вас не мога да излизаш от тук и излезе. Дай да сак уж, давай! Абе, излиза от тук без проблем. А от тук ще излезе, бе! Дай ки се чуе! Красо, страничния наклон внимай! Дай тук, бе! Дай тук, бе! Дай наклони, бе! Дай тук, бе! Няма страшно, бе! Дай да там! Там, бе! Дай да там, бе! Абе, в Маринки иди, бе! Дай! Качай се към тия каймани, бе! Дай надолу, дай малко десен, дай! Атка, дай! Дай още оттам, бе! Абе, излезнава, бе, гледай го! Дай! Тълта обича дюрата! Яне, аз няма да слизам, няма да се цапам. Дай, страп! Газ, бе! Газ с кефа за напред! Газ, бе! Да, веднага зарави, бе, вади. Оставите я там, бе! Оставите я неко да го дръпне и това, бе! Гюра! Гюра! Нека е там по-ски отдръпниме, бе. Чакай! Ки слезе долу, ей! Дай на там. Яне! Още там, бе! Ги отдръпним после, Яне, дай изкараме и черок и ги отдръпним. Още така! Нека е така, бе! Оттам вече изкърване не. Яне! Дай това нас късдъпна. Яне! Дай затачим сало. Напред ли? Виж колко е ума, те да хина, да не мога изкара. Къде въжето, бе? Що правим сега? Абе, фърли на брат ми въжето, бе! Другите заеби, че ял там, бе, там да я кача, бе! Абе, не, бе, сега че е да дръпнем това! Абе, после ги го изкарам, аз там ти да ги го дръпна, няма страшно. Дай да изкараме тази бангия. Айде, фърли ластоса! А? Неге отитраме, така нищо не няма как да отварим, вече казва. Няма да си пресне едно си отварим. Ай ти ги по нас, ай не си аз бегам от зъб, вземи това. Седи, бе!
Ай, Олив, си, как съм покал шокатарник? Чекай да видим как ти излезе. Нема от тук, нема да ти е удобно, няма как да закачи. Куката, бе! Дали петката, бе? Чей, стой! Бани ги издържи път, като те майка на тревата и долу вече става... Не да го си, трева се продали. Там се разпочина, аз това не мога да ги. Вася, една ти му чурлак, не искаш му чурлак? Не, Да, айде. Но чурлака на Васко, джипа го нема! Кире, ниското, Кире. Не го свали долу. Айде, не, да вземи дърво. Кой поставя там? Кире, Кире. Дай, десай към мене! На десно! Добри! Сегай малко! Лак, спири по-малко става да бъде. Не, стои. Тя! Пусти малко! Дай! Става много от една страна, ли? Яра повичи има всичко. Набирай! Контрол! Ела малко отзад! Айде! Лек! Тук да го кара назад. Правим сега! Са въжето на това. Васе! Ео да видиш що! Васе му пусти лебетото. Долу дърво. Не, че да му добре. Абе, за същото дърво, бе. За същото дърво. Пускай! Изнася се налево и от тук нагоре. Сега вече си тръгне, ако го закачаш паве. Не, бе, Васе, ако го пробва да стъни направо на тесно. Пусти тесно ми гаш. Това сонки тръгне, бе! Пак май, как лопа. Айде, тяма, не виж пикне. Дай му самките стой да не пъти ми до тебе. Айде, тук се накараме са. Чо! Леко е! Нема сака! Дай му да Подай му другото въже на Кирчо. Ей! Това въже, бе! Гюра, подай го това въже на Кирчо, бе. Дай! Слушахте, бе, трябваше да на тесно. Сам трябваше да взема. Може сега ще тръгне сам, бе. Слушайте, малко, отне откачих да ведем до прода, леки тръгне само, човек. Нема тръгне, дай да взем. Нема тръгне, сигурен си. Направо го нека Сам го прави. Учки, нема там как го прави. Добре. Дай назад малко с лек. Чакай! Рене! Хвърти лек малко, пойлет. Дай малко така назад. Защо малко? Защо малко? Направо натам. Абе, Яне, нека си е натам, он си ги изнеси после, бе. Нека си е натам, право напред. Излязо дай. После си прави маневрите там. Къде ви е? Дай му кабела вътре, бе! Дай още 10. Бъде там, бе!
Я ти изпълваше, Дай! Дай насам, бе! Там, макерат. Ай, стига, оп! следващия бор! Дайте другото мъже, там отгоре! Леко назад, дай! Айде, Марине, ти си! Закачи забора! Сега! Нема излезе една удара отдолу, бе! Дай малко отзад! Стига, човек, се скъса, почва да забето, ще крайне! Много се скъса, колко метра въжи? Точно е! Точно, шестичка е! Като се много почва, това е Колко това е? 4 метра въжи, можете по-дълго от коланда! Дай си! Размота, бе, размота, това няма да стигне, бе! Айде, размотай! Я, Марина, бе! Дай, бе, Яна, така ги дръпнеме, баво майгера! Благо, ако някой кадър не стане как трябва, кажеш да връщаме. Няма проблем. Стараме сцената, бе. Стига! Него шпално. Стига, бе! Дай ключи имам. Здраво, е. Браво. 10 тонното може да е.